Как се обяснява нарастването на случаите на аутизъм и слуховете за връзка с приложението на ваксини? Много събития може да предхождат други събития във времето, без да ги причиняват или провокират. Да разгледаме фактите. Статистически частотата на аутизма нараства, но това до голяма степен се дължи на по-доброто диагностициране на проблема и на факта, че в понятието аутизъм днес се включват и други състояния, такива, които в миналото са се наричали заболявания в спектъра на аутизма. Днес знаем, че гените играят голяма роля за проявата на аутизъм, но това не означава, че факторите на околната среда нямат значение. Много неща в нашия живот са се променили напоследък, наред с въвеждането на ваксините в рутинната медицинска практика. Защо именно ваксините да бъдат причина за поява на заболяването? Например, количествата полуфабрикати и рафинирани храни, които приемаме, времето, което прекарваме пред компютъра и телевизора, нивото на индустриално замърсяване, ежедневния прием на медикаменти, химикалите в дома, в облеклото ни, времето в мобилни разговори и телефони и много-много други. Нито едно изследване досега не успява да докаже, че ваксините причиняват аутизъм. Говоря за изследвания, проведени в сериозни медицински университети, почиващи на доказателства. Практически всички резултати от проведените проучвания сочат липсата на подобна връзка.